Фенове на хандбала, очаквайте на 2 март от 17 часа пряко по B1B Action TV. Дербито на 16-ти кръг в републиканската ни хандбална група между отборите на Спартак Варна и Чардафон Габрово. Не пропускайте поредния сблъсък за топ 4 в мъжкото ни първенство от залата на Първа езикова гимназия в Морската столица по B1B Action TV.